Куди ж вибрати? Все, з престола, бе? Такова, бе, Милинки. Да, Милинки. Казаха да наблегнем на Милинките. Затова. Такова. Да са казали на митингите. Да, де, митингите, де. Митинги, да. У нея големите събирания на площадите. Това ли е, бе? Да, като при изборите. Значи да го махна това. Махай, Мили. Аз без той не ми харесваха уже. Ето ги, бе. Това са нашите хора. Това са хубавите хора. Тайфата на епицентрите на троица. Цялата тайфа е там. Църквата е 54, епицентрите на троица. Да. Ти спомниш ли си изборите? Как да не помна, бе? Големите събирани. Това ли е митингите? Да, изборите. Изборите, как да не помна? Кюфтетата бяха още по-хубави от кебапчето. Слушай, бърче, тия приказки не са за ефира, бе. Не са? Как така? Ми да. Ама те направо си ухажваха тия кюфтета, бе. Искаш да кажеш, ухаеха. Ама те бяха много такива. Ухаеха. Кюфтетата. Слушай, па нали без той трябваше да такова, да ни кандардисват, да подписваме, бе. Оние работите за пестицидите да подписваме, да. Абе, за тях. Ти пак нищо не си разбрал. Не пестицидите, петиция се казва. Петиция ли? Да. Петиция. Петиция се казва. Каква петиция, бе? Никаква петиция. Ние сме отличници. Ние сме църква. Само шестиция за нас. Ние сме номер едно. Едно. Най-добрите сме ни. Шестиция, никаква петиция. Шестиция. Добре. Да. Какво ти стана, бе, врече? Как така? Петиция. Ами. Сега. Слушай го сега. Па и нали ще ставаме и култова столица, бе? О, ти пак я обърка работата. Не се казва култова столица, а столица на културата. Е, тъй де, те хората ме разбраха. Голяма столица на културата. Е, хубаво де. Хайде сега, като сме църква, да кажем нещо за сградата. Сградата. Този сградата, миналата година казахме, тя сградата е готова, брече. Тя сградата е почти готова. Почти готова. Да, сградата е почти напълно готова. Да. Да. Само още. Ами столове няма, ама. Бричет, да имаш 5 лева на заем, бе. За какво си ти, бе, бричет? Ще ти ги върна. Да. Събрах 20 лева в джоба. Еми, не ми стигат още 5 лева за стол. Пастира каза, всички да си купат столове. Да. А за столовете трябват пари. Да. Така е. Обаче не ти трябват вече тия 5 лева. Та или? Да. А, да. Защото ние му намерихме колая по друг начин. Да. А то е. Участвай в диско СПЦ. Дай 5 сега. Не такова 5, бе. Е, такова, бе. А, ти не ти трябва. Не ми трябва. Бричет, да те питам нещо, бе. Питай. Виж сега, така. Ама нали може така да те питам? Може, разбира се, да. Такова, като минавах ония ден през сградата така. И гледам през хода една купчина вътре и на купчината отгоре една табела. И? Знаеш какво пишеше, бе? Фу, бе? Плачи за пода. Мали, що да плачем, бе, брече? Чакай. Ти знаеш ли, що трябва да плачем, бе? Толкова ли е лош това пот, бе? Не. Какво му има на това пот, бе? Не. Защо така, бе? Не, бе, брече, пак не си разбрал. Не плачи, а плочи за пода. Плочи, тъп. И на тия плочи, като ги настелем. А, така. И столовите отгоре. И слагам и столовите. Ей, слушай, ние докато си говорим тук с тебе, те може вече да са ги купили. Айде, бе! Да. Сериозно ли, бе? Разбира се. Това ще е чудо, бе. Това ще е чудо на чудесата. А, така. Разбрах. Тук има работа само молимната верига. Молимната верига си е свършила работата. Пак, бърче, ти пак ми се разбрал нещо. Не молимната, молитвената верига. Както и да е. Това е добра новина. Да. Много е добра. Да. Много е добра новина. Ние, брачет, вече така почти сме влезли там. О, направо сме влезли. Да. Само да не стане някоя беля накрая. Каква беля ти е патила, бе? Сега пак ти. Абе, каква ма патила, тя работата е сериозна. Що? Виж какво сега. Казвай. Казаха, че Исус щял да идва на скоро така. Много, много скоро. Да. Нали, дай Боже, и ние това чакаме. И ние го искаме. Абе, чакаме. Той и аз го чакам, бе. Еми, какво тогава? Ама, да не вземе да дойде. И? Преди да сме сложили столовете, бе. Като няма да можем да влезем.
Като в Лемке, келфа е да, толкова много с трепем. Да не разбираш. Е, как мога да те ние? Тогава ще влезем в небето, бе, ти столови ти гледаш. На небето! Да, там ще влезем. Е, верно, бе! Ми, да. Ми то, това още по-хубаво, бе! Направо на златния град отиваме. Да. Браво, бе, че! Как не ми хрумна, бе! Айде сега един последен поглед да фърлим и ще им кажем една работа. Да. Къде, бе? Да, абе, къде отиваш? Да видя къде са скрили децималите. Казаха как в новата църква, като влезем, да, гледам, да внимаваме за децималите. А, ма виж къде сняхва ли, къде ще ходиш, бе? Абе, даде, докато не е натрупал снега, да отидем да видим. Е? Къде са ги скрити? Знаеш ли къде са ги скрили? А? Какви децимали, бе? Аз не мога да разбера ти. Абе, деца от уния големите кантари, бе. Така? Дето на нея тях теглат от хвалението колко тежи. Колко тежи хвалението? Така, така разбрах аз, да, да. Айде да отидем да видим. О, я, чакай, чакай. Какво се не сетих, Какво се сети, бе? Къде? Това не са децимали, а децибели. Къде са, бе? Да не са в стаята на органа. Къде са тези децибели, бе? Там няма никакви децибели. Как? Ние си ги носим със себе си. Не думай. Като влезем в сградата, аз тогава ще ти ги обясня по-подробно нещата. Хайде сега да кажем това на хората, които отдавна искат да чуят. Ами айде! Хайде! А. Честито Рождество Христово! Опа! И умната! Айде! Добре!